Ново напрежение между партиите, подкрепящи правителството. Може ли постът външен министър да скара партньорите преди ротацията? В меморандума, който сме подписали, там ясно е описано, че господин Денков е един безспорен, много добър вице-премьер и министър на образованието. А за нас ротацията означава пълна ротация между Мария Габриел и академик Денков. Втори ден на недоволство на земеделските производители. Ще увеличат ли часовете на блокадите и ще приемат ли новото предложение на властта на живо от протестите? Нова бомбардировка над Киев и още няколко града. Каква е ситуацията в Украйна, предават специалните ни пратеници Иван Кънчев и Николай Кънчев. Десетки отменени полети от и до Мюнхен и Франкфурт. Ще бъдат ли засегнати и пътуващи към София? Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! Нова ескалация на напрежението между партиите, подкрепящи правителството. От ГЕРБ СДС твърдят, че премиерът Николай Денков иска да стане министър на външните работи след ротацията. А споразумението предвиждало той да бъде образователен министър. Има ли вече отговор от страна на Продължаваме промяната Демократична България? И застрашено ли е бъдещето на кабинета? Мариана Торманова сега по водещата ни тема. Добър ден, Мариана. Добър ден. По-малко от месец преди ротацията се оказва, че тя може и да не се осъществи. От ГЕРБ поискаха след смяната Мария Габриел, освен премиер, да остане и на поста министър на външните работи. Лидерът на ГЕРБ беше категоричен, че настояват единствено за този министерски пост и няма да отстъпят. В същото време от Продължаваме промяната Демократична България смятат, че това не е правилен ход. По думите им трябва да има пълна ротация на Габриел и Денков и той да стане вицепремиер и министър на външните работи. Така ултиматумът е поставен, но и от двете страни заявиха, че няма да дадат крачка назад. На прага на ротацията ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България се скараха за това, кой трябва да заеме поста външен министър. За нас ротацията означава пълна ротация между Мария Габриел и академик Денков, като най-логично е това, че Мария Габриел трябва да бъде премиер на България, но като премиер това е тежка задача и не мислиме, че е нормално или че трябва да се съвместява с външен министър. Как си представяте при това положение всички важни министри и замминистри, включително на ПП и ДБ, и Мария като куковица седи в Министерски съвет и Асен Василев, който си командва сега в щатите всички министри, тя трябва му се моли всеки ден. Нали, това не си го представяте, че ще стане. Може ли да е друг кадър на ГЕРБ във външно министерство? Не. Да не? Не. Не. Успехите на външно министерство към днешна дата се дължат не на външния министър, а на контактите на Мария Габриел. Според ГЕРБ, още в началото в програмата за управлението е записано, че след ротацията Николай Денков ще бъде вицепремиер и министър на образованието. Нова разполага с документ, който го потвърждава. В него обаче не пише, че Мария Габриел ще е и премиер, и външен министър. В меморандума, който сме подписали, там ясно е описано, че господин Денков е един безспорен, много добър вицепремиер и министър на образованието. Сега те казват тъй. На нас ни трябва външно министерство, за да имаме излъз към света. Най-важният документ е декларацията между Мария Габриел и академик Денков. Там ясно се казва ротация и никъде няма документ, който някъде е разписан, където Мария Габриел да има позицията външен министър. Спорът се превърна в ултиматум за ротацията. Може ли външен министър да провали ротацията? Категорично. Най-безпроблемно и с най-голям пасив за ГЕРБ е да се ротират министъра на външните работи, става премиер, така както сме се разбрали, и външно министерство си остава като единственото, което е било сега при нас. Тук има разумни хора и не мисля, че може някой да си помисли, че ще се счупи с глобката, защото някой иска да има
силни претенции да има и премиерски пост, и министерски пост. Това за мен не е несъстоятелна теза. ДПС все още не са коментирали темата, но по думите на Борисов след последните срещи те са потвърдили, че не желаят никакви постове. За новините на Нова, Мариана Турманова. Казусът с Мартин Божанов нотариуса влезе в парламента. Депутатите обсъждаха дали да бъде създадена временна комисия, която да проучи фактите и обстоятелствата за дейността на Божанов и кръга около него. Трябва да се установи и дали е имало натиск върху висши магистрати. Има ли вече решение, ще ни каже сега Михайла Карабельова. Михайла, здравей, слушаме те. Добър ден, вече втори час продължават дебатите около това трябва ли да бъде създадена специална комисия по случая Мартин Божанов. Предложението за нея дойде още вчера от ГЕРБ СДС. Продължаваме промяната Демократична България и ДПС. Според вносителите, основната цел на комисията е да се осветлят фактите около това имало ли е чадър около Мартин Божанов и съответно кръга около него. От опозицията днес дойде контрапредложение. Управляващото мнозинство срещна подкрепата в лицето на партията на Слави Трифонов, които обаче пожелаха освен временната комисия Мартин Божанов, да бъде създадена и друга комисия, която да установи. Участвали ли са лица от криминалните среди в съставянето на сегашното правителство? От БСП пък са по-скоро песимисти за работата на специалната комисия за Мартин Божанов и заподозряха, че тя е по-вероятно да бъде употребена като, цитирам, извиване на ръце. В 7 часа сутринта първи Пеевски поиска подобно нещо. След това Киро, след това Христо, след това и аз в 6 без нещо извиках Теменушка и казах: иди внасяй и наше предложение, защото тук май, нали, нацаквайки с тези комисии, кой да е по-първи, ние може да тишеме последни, без дори да ги знаем и ги познаваме тези хора. Но сутринта на председателски съвет се реши да се обединят двата законопроекта. България се разяжда от корупция. Не случайно се произнесоха две държави за корупционно поведение на лица в нашата страна, от които едното е тук. Господин Пеевски, ще му кажа, разбира се. Ние като цяло ще подкрепим и двете предложения. Ще поискаме създаване и на още една временна комисия относно наличието на нерегламентирано влияние от страна на хора, разследвани за рекет, убийства и отвличания в преговорите за сформиране на настоящия кабинет. Хора с съмнения за криминално минало, хора с влияние в криминалните среди, са взели дейно участие в създаването на коалицията ПП, ДБ, ДПС и ГЕРБ. Изразяваме съмнение, че тази комисия ще свърши сериозно работа. Ще бъде използвана за игра на лобита, за извиване на ръце, за политически рекет. Втори ден на недоволство на земеделските производители. Ще увеличат ли часовете на блокадите и ще приемат ли новото предложение на властта за среща днес в 18 часа? Репортерите на Нова сега наживо от част от горещите точки на протеста. Започваме с Цеца Алексова и блокираните подстъпи към магистрала Тракия в Бургаско. Добър ден, Цеца, слушаме те. Разкажи ни какво се случва. Здравейте, вече почти 2 часа са блокирани подстъпите от и към магистрала Тракия между Българово и Камено. Тук единствено се пропускат автомобили на хора, които имат някакъв здравословен проблем, пожарни и линейки. Земеделците са категорични, че изчакват срещата след обед с премиера и с земеделския министър, но ще отстояват до край своите искания. Иначе още за протестите, по наша информация, е затворена била за движение за около 10 минути автомагистрала Тракия около село Труд край Пловдив. Протестиращи животновъди и зърнопроизводители затвориха и подбалканския път София-Бургас. Затворения участък е разклона след село Дунавци. На пътното платно, освен трактори, има и бали, слама и животни. Там няма обходен път. Протестиращите се определят като малки производители. И да, днес протестата тук ще продължи 1 час повече. Земеделците ще останат до 13 часа, но нека да чуем още от техните искания. Мъчим се да оцеляваме, си искаме до края, се устояваме. Все така ли, иначе по някакъв начин трябва да се борим. Нямаме друг избор. Искам да е ясно на всички, че земеделците този път глава няма да преклонят. Това е, което имам да кажа, продължаваме. Всички от нас са карали нощни смени по тракторите. Ако се наложи, и тук ще спим.
А сега към района на Перник. Втори ден тежка техника блокира трафика към магистрала Струма. Недоволните фермери твърдят, че новото предложение на правителството не ги удовлетворява. До кога ще продължи протеста? Въпросът е към Георги Карамфилов. Добър ден, слушаме те, разкажи ни. Добър ден, както виждате и зад мен, блокадата вече е факт. Изключително затруднено е движението на кръговото кръстовище на автомагистрала Струма, посока Драгичево. Както и ти каза, Лили, протестиращите тук не приемат предложението на държавата и очакват техните конкретни искания да бъдат обсъдени на срещата, която се очаква да бъде днес в 6 часа в Министерски съвет, като отново заявиха, че представителите на Българската аграрна камара не защитават техните интереси и те искат техните конкретни искания да бъдат удовлетворени и ще продължат с протестите, докато това не се случи. Нека чуем. Това нас не ни устроива. Особено малкия и среден бизнес, защото ние 60 на 40 си отчитаме и продукцията, и субсидии, си плащаме данъците. При 60 на 40 ние не мога да кажем загуба. Както ни излагаха на предишния протест, който беше на Богров, така се опитвате сега да ни хвърлят прах в очите, но няма да стане този. При тези цени, изкупни на пшеницата, 320, 350, 360, когато сметнете 350 кг от декар, а сте дали 180 лева, някъде около 80 лева на декар са загубите. Ту имаме плачеща нужда от промени на редица закони и наредби, главно свързани с това да се намали административната тежест. Пътна блокада и край Велико Търново. Фермери, пчелари и земеделци вече втори час държат затворен пътя София-Варна край село Шереметия. Мартин Георгиев е на място с още информация. Мартине, виждам, че нещо гори при теб. Точно така, буквално това е гореща точка. Пътят е София-Варна, изля се мляко, в момента гори вълна, яйца, ковчег, символ на погребение на животновътството. Също така бяха подпалени за първи път и пчелни кошери, символ на участието и на пчеларите в днешния протест. Пътната блокада е повече от 2 часа и остава. Категорични са, че искат да остане и утре. Земеделците оставят тази земеделска техника, а исканията ми са повече от категорични, от аграрната камера. Камера заявиха, че става въпрос за 10-12 милиона лева до финансиране, а не 550, както беше. 550 милиона лева е цялата сума за целия сектор, включващо и преработвателите. Така че тук е горещо и продължават протестите действия. За първи път се излива и край пътя. Сега ще видите и Оборска тор. Дори гневни са, но са готови на преговори. Такава е тяхната нагласа. Следим протеста и в днешния ден, и дали ще продължи и утре. Информация на Мартин Георгиев. Благодаря ти. Още от деня. Делото за насаждане на религиозна омраза и пропагандиране на идеите на ислямска държава отново влезе в начална фаза в Пазарджишкия окръжен съд. Причината е, че Върховният касационен съд видя съществени пропуски в досъдебната фаза и установи предубеденост от страна на прокуратурата. Затова новият обвинителен акт е изготвен от друг наблюдаващ прокурор, а съдебният процес се гледа от нов състав. Благой Бекриев сега с още информация по темата. Добър ден! Добър ден от Пазарджик. След 8 години разследвания и съдебни заседания, соченият за ръководител на ислямистските структури у нас Ахмед Муса и 13-та му последователи днес отново се изправиха пред съда в Пазарджик. Според Върховния касационен съд, който за втори път връща делото, Ахмед Муса и сподвижниците му на първа инстанция през 2019 година са получили присъди с неясни мотиви. Липсват категоричност кога, къде и как е извършено престъплението. Преди 3 години Ахмед Муса беше осъден на 8 години и половина затвор, както и на 9500 лева глоба, а останалите подсъдими получиха между 2 и 3 години ефективни присъди, които по-късно бяха заменени с административни наказания. За какво сега настоява прокуратурата и как тя промени обвинителния акт? Връщането е за да се посочи време, място и начин на извършване на делото. Самото обвинение няма промяна. Едното проповядване на антидемократична идеология, другото проповядване на война. Всичките имаха присъди, никой не е бил оправдан. Повече от тия наказания, които им даде първия съд, не може да се искат. Сега ще правим възражение за връщане отново на прокурора за отстраняване на процесуални нарушения. Ограничи се правото на защита на подсъдимите.
Малко вече архаичен обвинителен акт, тъй като ислямска държава, знаете, няма я вече. Училище в Димитровград беше евакуирано тази сутрин заради сигнал за бомба. Намерено ли е някакво устройство? Димитър Иванов сега ще ни каже повече. Слушаме те, здравей. Добър ден от Димитровград. Става въпрос за природо-математическата гимназия Иван Вазов. Да, устройство е намерено, то точно такъв е бил и самият сигнал. Малко преди 11 часа в туалетна на третия етаж в училището е открита електронна платка, буквално цъкаща. От нея са излизали звуци. Сигнал е подаден към полицията. Всички стотици деца са евакуирани. Впоследствие две 16-годишни деца са си признали, че те са поставили платката като шега. Отведени са в полицията. Въпреки това обаче училището остава евакуирано, а по протокол на място се очаква специализиран екип, който да обезвреди това устройство за всеки случай. Днес повече занятия в училището няма да се провеждат. Информация на Димитър Иванов. Благодаря ти. От света. Русия нанесе ракетни удари по Киев и други украински градове в пиковите сутрешни часове. Пред Нова кметът на града Виталий Кличко обяви, че са загинали двама души, а 20 са ранени. Пред една от най-пострадалите жилищни сгради са нашите специални пратеници Иван Кънчев и операторът Николай Кънчев. Здравейте! Сирените за въздушна опасност се включиха още преди 6 тази сутрин. Последваха 4 взрива в Киев. Това, което ще видите сега, е един от блоковете, в който се врязва ракета. Само в столицата 13 души са пострадали, 10 са в болница, сред тях има и родилка. Противовъздушната отбрана на Украина успява да неутрализира 44 въздушни цели, 29 ракети и 15 дрона. Тази сутрин Русия е използвала над 60 крилати балистични ракети, включително и зенитно-управляемите С-300. Тук в Киев е и българската делегация, председателят на Народното събрание и депутатите. Заедно с нас бяхме евакуирани в бункер в хотела, в който сме настанени. А какво се случи от сутринта до този момент в Киев, разказваме в репортажа. Война сирени и предупреждение да се намери най-близкото укритие. В Киев ракетите поразяват няколко жилищни сгради. Това е една от тях. 20 души са настанени в болница, а двама са загинали само тук. Спяхме и изведнъж се събудихме от силен взрив. Всичко се изпълни с дим и стана тъмно. Разлетяха се всякакви предмети из стаята. На място пристигна кметът на Киев Виталий Кличко. Пред Нова съобщи, че вече загиналите са двама. Това е поредното нападение по родния ни град. В момента над 20 души са ранените. Те са в различни болници. До този момент информацията ни е, че двама души са загинали. Тук в Киев... В този блок, може би броят на жертвите ще расте. Сградата е един от най-големите блокове в Украина. По-рано днес хиляди хора намериха подслон в киевското метро. Това не е най-лошото, което може да ни се случи. Най-лошото е за хората на фронтовата линия. Те трябва да отблъскват нашествениците. Ние, цивилните, определено ще издържим и това поредно нападение не влияе на волята ни за победа. По време на атаката българската делегация начело с председателят на Народното събрание също е събудена от сирените. И разбира се, по протокол всички заедно слезнахме в бомбоубежището. Доколкото знаем, са успешно неутрализирани от системите за противовъздушна отбрана. Но това, което много силно впечатление на всички нас направи, бяха децата в бомбоубежището. 4-5 годишни деца, които спокойно, търпеливо стоят, изчакват заедно с родителите си да отмине въздушната тревога. Руските ракети са ударили инфраструктурни обекти в град Харков. За новините на Нова от Киев, Иван Кънчев. Заради стачка на наземния персонал на Луфтханза, част от полетите от и до Франкфурт и Мюнхен са отменени днес и утре. От летище София съветват пътниците да се свържат с авиокомпанията и да уточнят кой следващ полет биха могли да ползват. Очаква се днес германският авиопревозвач да осъществи едва между 10 и 20 на 100 от планираните си полети. Стачката е в отговор на продължаващите преговори на синдиката за заплатите на 25 000 души наземен персонал. Така се разделяме. Останете с програмата на Нова. От мен приятен и успешен ден!